Здравейте, уважаеми зрители! Радвам се на вашия избор, че се спряхте на моето предаване последния ни по канал 0. Приветствам ви с това, че ще може отново да проследите някои интересни моменти, които тук ще видим и ще чуем. Бързам веднага, понеже времето ми е ограничено, веднага да ви представя един наш гост, който дълго време, за съжаление, не е идвал при нас. Един мой гост, с който започнах аз това предаване преди около 7 години. Здравейте, Катерина. Добър ден. Радвам се, че отново си тук при нас след толкова време и след толкова други медии, в които излизаш. Радвам се, че прие моята покана да си поговорим и за светлия празник, който предстои. Благодаря много за покана. С голямо удоволствие искам да се срещна с зрители, с вас. Самото предаване и съвсем наскоро бях при Вачкова на предаване «Жените». Той ли аз бях? Значи това беше... Не, аз те гледах, нали? Видях. Всъщност видях го това нещо. Да. И интересни неща казвам. Общо взето, много се радвам, ако нещо ще каже полезно за хора, за всички и за вас. И дори понякога, като говоря, като върви информация, за себе си някои неща откривам. Така ли? Наново? Да. Изглежда информацията се дава на порции. Така. Дава на порции. Понякога много често има били такива моменти, вече 33-та година аз работя с хора, то били такива моменти, които идва, например, човек и аз не зная какво да правя с него. Минава година, две, при мен е през определена операция, през някакъв проблем. Става така, че аз откривам нещо, дава се нещо ново. Особено като минава в упойка, дава се нещо ново. Нещо ново. Да. В смисъл, и аз тогава... минава в упойка, да поясним, че всъщност ти два пъти вече се случва така, че да напускаш тялото съзнато. Повече. Не, говоря за такива травмиращи ситуации. Глобални, горе-долу вече 8. 8 пъти да, се случва... оперирана след смъртта ми, аз вече 8 пъти оперирана с пълна упойка и всяка година напускам тяло сега на Великден 12 без 5. Пак. Всяка година. Не сме се виждали 2-3 години. Тук да трябва по-често да идваш. Не знаех, че са станали 8. Да. Да информираме зрителите, които аз те виждат. Аз минала година преживях инфаркт. Така ли? Да. Ей, сега, секунда само да кажем на уважаемите зрители, които за първи път те виждат тук при мен в това студио. Как се случи така? Какво се случи в твоя живот, че ти започна да помагаш така на хората и въобще как се разви твоя живот от Русия да си в България? Аз съм бесарабска българка. Това е едно. И като отворили врата да връщат се българи в България, правителството да позволи на българите да се върнат. Да, да, аз веднага дойдох. Да. Това е 2000 година, на 19 януари аз бях вече на граница в България. И къде отиде в първия град? София първо. София. Аз бях поканена в София, дойдох в София, след това вече няма място. Кюстендил, Благоевград. Къде ли не? Цялата страна. Пловдив, Варна. И сега вече от колко години в Бургас. Как започна да се занимаваш? Завърши медицина, ти си доктор. Да, чакай. Аз оттам исках да започна. Първо и работих като главен счетоводител на водна електроцентрала. След това живях една... Общо взето, като че ли нищо не значеща операция, така би трябва било. Това е апендикс. Изпукнал апендикс и да. По някакъв начин тръгна перитонит, но видимо попадна в кръвта всичко и аз в 11:30 вечерта умрях. Просто умрях и край. Така. Няма пулс, няма нищо. А от 6 часа вечерта, от 18 и до 23:30 мене ме намериха в болница, вече аз бях в болница, намериха мене ме на пода, сложиха на маса да правят операция, а разрязаха, а там кръвта с вече загноено. Минава време малко и мене ме закараха в морга, защото и аз започвах да виждам всичко себе си отгоре, тяло.
чувам какво говорят, всичко, и как мене ме закарвах, и закараха мене ме в морга. И ужасно ли това? Стресиращо ли е да се виждаш така? Абсолютно не. Приемаш го спокойно? Приемам. Единствено бях ядосана, защото не ме чуват. Аз говоря, не ме чуват. Не те чуват. Да. И като закараха мене в морга, гледам много хора умряли. Има които докарват душа и излиза. Видях няколко излизани на душата. А вие виждате ли се душите, като излизат? Да. Една друга виждате ли се? Да, задължително. Задължително. Да. И аз постоях там малко, постоях и изведнъж някакъв лъч. Аз видях този лъч и попадам в този лъч. И казвам, за какво тук да стоя? Трябва да ходя, там светлина и много такова приятно усещане, че там ще бъде много хубаво. И тръгнах. И когато дойдох на определено място, вече гледам, вече вижда се и около този лъч някои такива моменти. Какво има там около лъча? Отначало беше като черна мъгла, като гъста маса някаква. А след това... Други души имаше ли? Други? Просветлял... Да. Да, летяха. Това е като главичка с крилца и два такива израстъца отдолу. А има ли нещо? Земя или това е като в пространство? Не. Това е просто в лъч. Няма лъч, земя. Няма земя. Но има други души около теб. Има, да. Ти виждаш ли мучите? Абсолютно всичко. Да те питам нещо, понеже се твърди да. В едни езотерични среди, че разликата между това е една душа, когато да. Е окончателно напуснала тялото и когато спи, е мигането на очите. Очите мигат, когато човек спи и е напуснал тялото, но когато е умрял, нали, окончателно не мига. Това нещо спя ли да го забележиш или не си обърнал внимание? Не, просто? Не знам. Не си обърнал внимание, да. Извинявай, че те прекъснах. Не, няма какво нищо. Се случи след това? Но и след това, като вече започва, докато летяхме в тази гъста мъгла лъч, то някаква ръка с косми хваща по някоя душа и измъква в тази в черна в гъста мъгла. Ага. Не знаех какво тогава, какво значи това, но видях на някоя души на врата примка, такава примка някаква. И за тази примка, тази ръка хваща, я изважда. И вече останало съвсем много малко нас, душите, които влъч, вече стана светло, спирам, гледам, като Мадонна с младенеца настрани, и аз гледам на нея и така мислено, казвам, това е, наверно, Исус Христос и Мадонна. А тази на мене мислено отговаря, не спирай тук, вдигай още понагоре, защото и тук хващат. Това е лоши. И аз тогава оплаших се, тръгнах горе и оказах се пред две врати. Една врата нищо оттам не излъчва, а от друга врата много силна, такава ярка, с красива светлина. И аз тръгнах до там. Към тази врата спрях, излиза Свети Петър и каза, сега ще погледнем на твои грехове. Общо взето аз не помислих тогава, че имам някакви грехове, но знайте, че душа божествена и сама преценява своите грехове. По никакъв начин не я наказва никой. Никой не я наказва. Не контролира я никой. Тя сама себе си. Сама си определя? Сама определя своите грехове, които правила на земя. Тя парче от Бога, душа. Да. И когато аз помислих за чужди две деца, аз имах свои две и чужди две, казвам, за нищо не се притеснявам, мои деца ще гледат мои родители, тогава те са били живи. А за чужди деца ще дадат дом за сираци. Трябва да се връщам. Защото... Да, всъщност няма кой да ги гледа. Няма кой да ги гледа. И аз влизам и започва. На мене ми така диарама и показва какво било вчера. Но върви назад. Диаграма? Да. От дясно наляво? Да. Като било, например, че време сутринта ставаш и вървиш цял ден, да. А то с вечерта до сутринта. Обратно, и да. Всичко движение назад. Да. И показва се какво правиш, какво правих, какви грешки направих, какво трябва било правя, какво не трябва. Но ти си даваш оценка какво е грешка. Сама. Никой друг. А как разбираш какво е грешка? Вече имаш други усещания? Да. Имаш други усещания, други сетива. Абсолютно казвам душа божествена. Да, да. И казва, ако Господ тебе контролира и ще прави някакви
забележки, това е, това е самата душа. Значи самата душа? Сама душа себе си съди. Има някакви механизми. Това е много, много по-зле, като някой тебе осъжда. По някакъв начин ти можеш да се защитаваш. Да. Или там искаш да се защитаваш. Но там защита никаква няма. Всичко абсолютно. И така показаха на мене ми чак 9 мои живота. Назад. Да. Но втория живот вече показаха едни грешки. Кой аз съм, какво правя, едни грешки. Вече не всеки ден по ден. Защото първият живот всеки ден по ден. Но следващите... А следващите определени грешки. Какви грешки били, какви моменти, грешки. Да, да, важни моменти така. Такива. И... Добре, ти сама ли стоиш там? Няма ли около сама тъпи? Няма никого. Няма. Не, не, няма никого. Предоставена, как казват, на само съд. На само съд. И об нещо, като че ли ударих с глава, изведнъж започвах да падам. Обратно. Да. И падам и отново гледам морга, и отново над мене стои някакъв човек и диши в устата ми. Ага. И аз разрязана цялата. Цялата разрязана. И тече кръв. И тече кръв. Ну, като правят... Да. Аутопсия. Е, добре, то с който правя аутопсия, не вижда ли, че тече кръв, що не спира да? Той като видя, че тече кръв, ага, веднага ясно започва да прави масаж на сърце и изкуствено дишане и така той мене му живи. А, той самият, не е влязъл друг? Не, не. Той самият, и той завързва, значи с този чершав, в който бях затворена, да, той завързва всички вътрешности и мене ме връща в болница и започва да правят операции. Ага. На четвърта ден нощ, като мина, аз събудих се от това, че мене ме вика майка ми. Значи влизат три жени и един мъж. От тях аз не можах да позная нея наживо, както видях. Не знаях коя тя. Но по гласа за вратата аз разбрах, че но, това е майка ми. Но това ти го виждаш, когато си... Това е вече в болница. А, в болница? Не, това е вече в болница. Да. Наживо? Наживо, да. И... Не можах да познае децата си, не можах да разбера как се, не знаех как се казва, не знаех нищо, абсолютно бело петно навсякъде. Така. За една година и половина аз се възстанових дори на работа. Аз бях главен щитовител, дошла на работа и не знам какво да правя. Аз не зная кой човек пред мен седи и как се казва. Запознавах се с всичко. Но мога да кажа благодарение на този човек, той ми помогна много. За половин година аз вече полугодишен отчет правих сама. Възстановила си знанието. Да. Но... А как... От то... Един момент. Да. Сега ще кажа. А от този момент, когато съм се върнала и минало 3 месеца, докато се възстановявах, започвам да чувам един глас, който каза, накарва, ставай, вземай химикал и пиши. Аз станах, обиколих къщата. Няма никого, легнах. Той отново, ставай, вземай химикал и пиши. Втория път включих осветление навсякъде. Няма никого. Легнах. Казвам, това е, наверно, нещо с глава не наред. Честно. След това отново глас. Ставай, взема химикал и пиши. Станах, взема химикал. И диктува се ми молитва Отче наш, който си на небесата, да се свети твоето име, да бъде твоето царство, да бъде твоето воля. Прочета, написах тази молитва и мене ме сложиха. Отново аз лягам да спа. Събуждам се. Такова впечатление, че аз тази молитва цел живот знае. Така. Аз я знам. Да. Продиктува се, аз я записах, но повече не я четах и аз вече я знам. Това е било вкарване в главата ми информация. До юни месец не ме пипали, как казват, докато отгоре, освен диктуват молитви. В смисъл, отгоре не са те занимавали с нещо друго? Освен диктуваха молитви. Молитви, да. И православни молитви. Да, православни молитви. Да, аз да съм го уточним, да го уточним. Да, да, да. Аз съм християнка. Защото има различни учения, различни религии. Не, не. Да, аз съм превърженица към християнска религия, защото съм крещавана още от маничка на 400 дни. Да, затова си тук да поговорим после за християнството като добре учение. Добре, с голямо удоволствие. И след това, да, и след това мене ме започваха да накарват да събирам документи и да подавам медицина, да уча.
значи, следва. А ти не си ли попитала, не са ли те попитали с какво искаш да се занимаваш? Не, никой нищо не ме е питал, никой нищо не казал. Събирай документи и закарвай. Да учиш медицина? Висшо, да. Как ще ходя да уча висшо, ако аз работя студито, и децата и всичко, как мога? Оказва се, че нашият град, където съм живяла, организирали факултет медицина и то експериментален, всички висшисти. И всички работят. И аз, 15-ти човек на групата, дойдох да подавам документи и то след 3-4 накарване. Хайде малко по-кратко, защото ще говорим предимно за християнство. И завърших медицина. И като преди да завърша медицина, да. Значи, стана така, че на мене ми тръгна да върви информация абсолютно. Как ти върви информацията? Как ти идва информация? Сега, за всеки човек, който идва, пита нещо, питам как се казваш, кога роден, място на раждане, година и дата и всичко. И показва се, като на една лента върви неговият живот. От рождения му ден. Хайде сега да уточним. И като приключи живота. От ляво надясно ли върви лентата или от дясно на ляво? Лента тече както строка. Значи от ляво надясно му тече бъдещето, нали? Така, да. От миналото бъдещето. От минало, от днес, например, от ляво роден надясно. Човек. И след това върви. Защото ти одеве каза, че това показва се мое минало. Да. Не те питам случайно информация... за това нещо, защото има, нали, твърди се, че бъдещето върви от ляво на дясно. Когато човек визуализира нещо или там, като иска да си представя някои неща, трябва да ги представя на лента, как започват от ляво и върват на дясно. Затова те питам. Аз не знае за визуализация. Аз видях направо тази лента. Да, добре. Това е маничик, това е родено, това е такова място, такова положение, там живял, так учил, там... Така. И така. И абсолютно това. Всичко. И като завърших вече медицина, бях пред един избор. На мене ми сложиха избор. Да предсказвам ли или да лекувам. И аз, разбира се, помислих, че ако аз не лекувам, знаейки, завърши медицина, знаейки положението на нещата и аз не, на мене ми научиха не да търся заболяване и да лекувам, а да търся причина. И като всичко това било изложено пред мене, аз, разбира се, избрах да лекувам. И като избрах да лекувам, от тази информация, която отпаднала. Преди това имах възможност за тези 4 години да минавам време 500 години назад и 500 напред, да изследвайки душа. Душата, преражданията. Преражданията, да. Така. И след това всичко отпадна, единствено започваха да ми показват вътрешни органи. Какво лекуваш? На мен ми по-лесно да кажа какво не лекувам. Какво не лекуваш? Може. Да. Не лекувам белите дробове, не ги виждам, не ги лекувам, не знам. Не лекувам кръвеносни съдове и кръвта, защото ако някъде тромб под въздействие човек умира веднага. Не виждам коста, поточно коста отгоре виждам, но не виждам съставка на коста и костния мозък. Не виждам кожа, защото ако виждам кожа, няма да виждам вътрешности. Не лекувам вируси, инфекции, всякакви такива заболявания, хепатити и така нататък. Не мога, не виждам, не зная. Не лекувам вродени заболявания, т.е. кармични, умствени изостанали, психични заболявания, церебрална парализа, рак, ако в начален стадий лекувам, да. Но като вече опериран, не мога. Да. Защото там вече намеса била и всичко променя структура. Значи всичко друго в човешкия живот, горе-долу. Да. Без тези неща, ако... Да. Но аз повече не лекувам като заболяване, аз повече лекувам причина. Причината... Да. Всичка причина зависи от състояние на душата. На нашите зрители, които са редовни, знаят много добре, че болестта е крайната фаза
която се случва в човешкия живот, преди това има причини и симптоми има. Защо? Да, аз търся причина. Да. Основно търся причина. Това е първият път, като дойде при мен човек, аз се моля. И виждам неговата душа на човек. И като виждам душа, аз тогава мога да изчистя, освободя. Моето второ образование, това е психоекология на човешката душа. Ага. Това е прочистване от негативни енергии. Изчистваш негативните. Екология, да. Има ли разлика между това, което ни учат хората в черно, в църквите? Няма да ги споменавам, че се казват попове или свещеници, но и това, което ти виждаш като душа. Има ли разлика между това, което те предават като знание, какво се случва с душата и това, което ти виждаш? Значи църква казва така, че душа не се преражда. Да. Църква казва, да, че човек приключва живот, отива душа и край. Неверно. Неверно. Това е неверно. Това е, нека да ми каквото искат да кажат, аз видях мои 9 живота. Не казвам за чужди. Ти си ги виждаш чуждите, но той ти си ги видял лично. Аз мои лично видях и зная коя съм, каква правила, какво правила, какво работила и така нататък. И зная и още и друго, че когато една душа идва на земя, тя идва без защита. Няма, незащитена от Бог. Трябва да се кръсти. Както и Господ, чакай, за кръщаване това е друго. Крещаване, това е адресна регистрация на душата се прави. Така ли? Да. И след това дава се ангел, пазител, и след това започват акашови записи абсолютно за всичко. За всичко. Това е при кръщането. Това е при крещене. А като идва незащитена, какво се случва? А като незащитена върви, например, това е един човешкия живот. Така. Като една лента. Така. Всичко от тук душа поема сама, никой не й дава. От минали животи избира какво трябва да управи. Дар, талант, памет, разум, век, съдба, късмет, щастие, богатство, любовта и задача, която трябва да изпълни. Но си избира родителите душата. Тя си избира къде да се роди. Тя душа, родители избира душата, за да дадат точно това, което за нея трябва като възпитание, като генно. Основата й дават. Основа дават и възможности. А душата избира ли си дали да е в мъжко тяло или в женско? Душата ли избира това или не? Душа избира. Дали да е в мъжко тяло или в женско? Душа сама избира. Тя от начало, преди да тръгне, тя избира в какви родители и в какво дете. Мъжко или женско. Не може да бъде. Понякога раждат се децата, много рядко сега, но така ли иначе ще раждат се хермафродити? Ще има напред такива. Не знам, не мога да кажа за напред, но до днешния ден идват при мене хора, понякога аз ги виждам. Това да. Е... Те са хермафродити. Да. Защо така се случва с тях? Душата не може да избере точно какво да прави. Не душа. Това е някакви грехове от минали животи на родители. А, изплаща нещо. На родители. Изплаща, да. Да. Това е тяхен проблем. Ние с теб трябва да правим ново предание, защото темите са дълбоки. Дай да видим сега какво се случва. Душата като се ражда тук и като е незащитена и почва да... Като незащитена и урочасват, например, едно малко бебе. До 40 дни майка гледа го. То затова ли влизат? Урочасват. И вече не върви по тази лента. А върви ви някъде на 4-45 градуса настрани. Те вкарват програма, следствие на мислите си хората. Това да. Е лоши мисли, лоши думи, зависти, проклятия. Не знам как се заличат. Да. Магии, глупости всякакви. Те скоро по телевизията показаха човек как управлява компютър с мисълта си. Сложиха му тук едни неща, без да пипа, без да нищо, гледа екрана и само с мисълта си мести мишката. Така че мисълта е сила, вече го доказаха и мисълта. Естествено, да. И какво значи, се случва? Завист още отбива на няколко градуса, на 30, на 40. И вече върви не в тази посока да изпълнява задача, а върви някъде другаде. Понякога родители, без да се замисли, каза, ей, проклето дете, там чупило чаша или ваза. Веднага му вкарва. И вече прокливат. Значи думите имат сила. Много голяма. Да не използват... Думи и убиват, и думи и възкресяват. А родителите понякога използват, ти си ужасно красиво дете. Ужасно, думичка, ужасно, това е просто отрицателно, не може да... Първа дума, която била казана, ужасно, адски, да. Хубава, или там още някакви там, не, да страхотна. Това е много лоши думи. Тежко вибрация на страх, на материално въздейства веднага. Или прави на нещо,
или лоши мисли, пращани, мисли форма, най-силна. Споменаваме го, защото много млади хора казват адски красиво, това е, ужасно това е, ми беше, това е, страхотна или майка работа. Една каза, не влизай в тази локва, защото ще паднеш и ще замърсиш там дрехи. Детето влиза и пада. И пада. Вкарано програма. Да. Не отивай до там в тази компания, защото ще между тези деца, защото ще започваш да пиеш. Как може да се коригира това нещо? Можеш ли да го оправиш? Значи, аз не мога. Майка върви втора след Бог. Майка върви втора след Бога? Да. Тя е тази, която може да оправи детето. Точно така, майка. Може ли да го заведе веднага, примерно, да го кръсти, за да се получи спасител, ангел и да си влезе в... И трябва да майка да се помоли за прошка. За прошка. За прошка, да. За какво? Пред Бога, за това, че тя накарала програма, дала. Ага. Крива програма. Или не отивай до там, защото ще легнеш в затвора. И детето ляга. Или вече и върнал се. Няма да ходиш до там и на сами начин, ще отново легнеш. И той отново ляга. Да, майката вкарва. Майка върви просто... Втора след Бога. Да, втора след Бога. Така. И още, когато не искано дете, например, родители оставят дете, не искат дете. Те са отраждане, вкарват на него му лоша програма, такава програма лоша, че значи от Бога дава се една програма, която душа поема, която родители запрограмирали на детето, тя програма посилна, защото в тяло и на земя душа става не владее всичка ситуация, а вече подсъзнателно на разум въздейства програма на родители. Имаме, за... имаме много въпроси. С теб може много да си говорим, но имаме въпроси и на Skype. И тук съм записал, аз съм го обявил във Facebook това предаване в моята страница Асен Асенов Хермес. Там така се пише. Асен Асенов Хермес. Има много хора и приятели, с които си говорим. Съм го обявил това предаване. После ще го кача там да го гледат, освен тук по телевизията. Добре. И имам някои въпроси, които трябва да ти задам сега. Добре, добре. Нали? Просто няма как. Въпросът е и за празника. Въпросът е за това, че ти си получила знания чрез контакт. Модерно се казва ченелинг. Нали? Ченелинг се казва. Нека да казва. Така, смятам контакт с Бога. Да, твоя ченелинг какво казва по отношение на празника днес? Днес не е празник. Днес много тъжен ден. Да, това е Разпетие петък. И на днешния ден беше разпънат Исус Христос. Това е самият хват. Значи, това е самият факт. Разговор друг няма и не може да има. Това е факт. Край. Това е факт. Значи, вечерта отива се на църква днес и задължително се преминава под плащаница. Защо? Значи, за да бъдат съучастници в Възкресение Христово, за освобождаване от лоши сили, от зло, от всякакви неприятности, да бъдат съучастници в Негово възкресение. Не в живота му до момента, а във възкресението. Той е разпънат, той е умрял вече. Да. Така. Това е важно да се направи. Да, това е много важно. На тези, които вярват. Разбира се.